Уважаеми колеги, намираме се в седмицата на откритото управление. България е една от 75-те държави в света, в които в дните от 8 до 12 май с различни инициативи се потвърждава принципът да се управлява открито. Властимането е форма на притежание на механизми за влияние и въздействие върху обществения живот, която може да извади най-доброто или най-лошото от властимащия. По-често сме свидетели на второто. Властта има смисъл, когато я прилагаш в полза и с грижа за хората. В последните дни се наблюдава засилване на усещането за съставяне на редовен кабинет. Дали тази матрица за преговори ще ни изведе към реалността на правителство, излъчено от 49-то Народно събрание, предстои да разберем. Както се случва във филмите с заплетен сценарий, необходимо е търпение, за да дочакаш финала. И остро внимание, за да не пропуснеш репликата, която издава истинските намерения. Ще си позволя съвет към редовните министри, които идват. Откритото управление е най-добрата комуникационна стратегия, която гарантира одобрението и доверието на обществото. Преди връчването на първия мандат, а може би и на финала на нашия, и в края на седмицата на откритото управление, Министерският съвет за първи път ще отвори врати за гражданите. На 13 май в събота от 10 часа ще посрещна първите граждани, които искат да видят сградата на изпълнителната власт отвътре и да усетят атмосферата за работа в тази сграда. Заповядайте.